Намиращи, аз съм Ники Стоичков. След края на турнето направихме една поредица от постове и видеа, в които ви представихме всички спонсори, партньори, приятели на Kinolov и на NoBling. В това видео ще ви представя екипа на NoBling и екипа седящ зад Kinolov. Вижте малка част от тях. Аз също от миналата година си мисля тази година какво ще бъде и какво ще правим. Моята роля в Kinolov... Ой, аз не знам коя ми е роля. Е, водеща си как? А, да, вярно! Kinolov е... Ох, чакай, че нещо много национално кажа. Де ти емоция? Къде ги смисли тези въпроси? Това ти въпроса. Чакай сега. Айде от начало. Kinolov е всеки ден. Kinolov променя облика на българското кино за добро и разширява периметъра на това, което хората знаят за българското кино. Им показва, че българското кино, освен пълнометражни филми, е и късометражни филми, и то филми, които заслужават да бъдат гледани. И това, че Kinolov дава платформа и някакси възможност те неща да се случат, за мен наистина важно за България като цяло. Според мен Kinolov е нещо супер яко, от което хората имат нужда отново, са имали нужда от ново време. Невероятна емоция, която седи много готин екип и за мен лично е забава. Забава, просто аз забавлявам и... Срещате с много различни хора, спотява екипа, защото ние постоянно на всяка прожекция супер много се смеем. Kinolov е пътешествие с хаос. Ами за мен Kinolov е сбъдната мечта. От една страна е нещо, което те кара да се научиш на някакви неща, от друга зверско забавление, но аз лично много се смее. Нещо конкретно искам да кажа, ма. Ууу, мачкай! А чаши? NoBling? Ами, не знам, там съм си аз. NoBling е сбъдната мечта от много време. Понеже много време искам да попадна в такова място. Нямахме проблеми, само тичахме, карахме колела. И успяхме да създадем едно приятелство, което да се пренесе и на снимачната площадка, и всичко, което правим, и да работим заедно. NoBling е нещо като приятелство, малко семейство, на някакъв път за бъдещето, нещо много положително. Екип, хора, приятелство и много емоция. И възможност да не мигаме пред българската кино. Хубаво е. Много е хубаво да се чувстваш, че работиш, ама без шеф. Блин, за мен е любов, приятелство, кино и едни хора, които правят всичко с много хъс. И затова така им се получава хубаво. Абе, дрязък ме като цяло. Мисъл... Достатъчно ли са ние? Само ли казвам нещо лошо? Абе, пълно с идиоти, има са нали готини идиоти и се разбираме много добре. И има някаква химия. Пак ме изрежисира, така? Стига! Край! Финито!